При мен е дизайнер, стилистът Деси Димитрова. Здравей и добре дошла. Здравейте. Така, слогана на твоята дейност е да изразим своята индивидуалност. Точно така. Това е идеята. Значи, стилиста по принцип е човека, който може да направи най-много за визията на един човек, за да може той да има самочувствие, да се чувства добре, да изглежда добре, защото първото впечатление, което правим, е най-важното. А то е, според статистиката, в рамките на 7 секунди. За 7 секунди от срещния човек те вече създава някакво впечатление. Точно така. Това е най-вербалната информация, която ние даваме за себе си, която много често е много по-точна и много трудно се променя с времето. И затова, ако ние направим така, че тя да работи за нас в наша полза, чрез нашата визия, ако ние сме със самочувствие и увереност, това го внушаваме на всички хора около нас. Така че част от моята работа е точно това, като аз по никакъв начин не искам да променя индивидуалността на всеки човек. Напротив, искам да я подсиля, искам да извада най-доброто от него, да я подчертая и като по този начин за мен това е добре свършена работа. Когато направя нещо, което го посъветвам за нещо, което ще му отива, или като цвят, или което ще е подходящо за неговата фигура, това е най-добрият стайлинг за мен. Запознавайки се с твоята дейност, останах с впечатлението, че наистина ти подчертаваш хубавото човек и прикриваш дефектите. Да, това е моята работа. Какво е да си стилист-дизайнер? Значи първо искам да кажа, че това е професия, която тази услуга всъщност е нова за България, но тя не е нова за света и освен това най-важното, което искам да кажа, че за всички хора. Значи това не е услуга за хора, които са много добре финансово. Напротив, това е за хората, които ходят на работа, много са заети, така наречените работохолици, нямат време да ходят по магазините. Също така за тези, които не обичат да ходят по магазините, за тях това е проблем. Досадно губене на време. В тази категория влизат мъжете, които са... Хич не обичат да ходят по магазините. И за тях това е една много добра опция, да, защото те оценяват факта, че някой им спестява време. Освен това, винаги прави впечатление, когато професионалист е работил с някой мъж. И така, жените сме тези, които оценяваме, когато един мъж е добре облечен. Разбира се, това не е само за... много важно за хората, които искат нещо да променят във визията си. Също така. А не знаят точно какво. Просто искат не знаят точно какво, не знаят по какъв начин, не знаят какво им мотива и могат в случай да се възползват от тази персонална консултация. Тя е също и за тях. Също за хората, които имат по някакъв начин не са с идеална фигура. Много малко от нас имат перфектната фигура. Така е. И в този аспект един специалист може да им бъде много в помощ. Кое е най-доброто за тях, най-подходящото. Разбира се, по разни поводи. Това са на викториански балове, различни приеми, събития, сватби и така нататък, където помощта на един специалист е много на място и много точна. Тя от една страна спестява време и нерви, от друга страна крайният резултат е най-доброто за клиента. Но ти, например, аз идвам при теб и ти казвам, че имам много важен юбилей, искам да изглеждам добре, искам да променя нещо в себе си, не знам точно какво. Какво ще направиш ти с мен? Аз обикновено виждам клиента и поговарям с него какво точно иска. Каква му е идеята, дали е за някакъв конкретен повод или по принцип, защото имам доста различни дейности. Ако е за конкретен повод, уточняваме с него каква е идеята на него в случай, какво е събитието. По някой път на определени събития имат така наречения дрес-код. Така че трябва по някакъв начин да влеземе в този дрес-код. От друга страна... Да обясним за зрителите, които не знаят какво е дрес-код. Това означава, че имат някакви изисквания какво да бъде облеклото. Освен това има така една... как да кажа... има неща, които са стилни. Не можеш да си позволиш до определени събития, трябва да бъдеш с определен стил. И не можеш да бъдеш както искаш. Трябва да се съобразиш. Да, трябва да се съобразиш. Освен това, добрият вкус е това, в крайна сметка. И нещата, когато се съчетаят, също е много добре. Не само тоалета, но когато има цялостна визия, в случая аз и това предлагам. Ако се налага, примерно, консултации съответно с фризьор, мога да съдействам по отношение на грима.
И след като уточним за какво става дума, аз имам ангажимента да намеря точната дреха за този човек. Разбира се, имам няколко предложения, след което в момента, който аз уточна, с него пробваме нещата, докато се спрем на нещо конкретно. И оттам нататък, ако има необходимост, примерно, да ги комбинираме с нещо или зависимост там от сезона, или съответно, ако трябва, като това има предвид всичките аксесуари, които са необходими за един цялостен туалет, много е важно нещата да само дрехите. Да са цялостно, включително и за визията. Така че той да бъде със самочувствие на това събитие, да се чувства комфортно и да направи впечатление като човек, който е уверен в себе си. А да кажем, ако аз искам да съм облечена в червено, а пък ти смяташ, че червено не е цвета, който най-много ми отива. Как би постъпила? Значи, точно това е част от моята работа. Де факто, когато видя един човек и когато му предлагам нещо, аз винаги имам предвид от една страна неговата фигура, от друга страна неговата професия, включително това, където отива събитието и съответно и цветовете, които личностно го излъчване и цветовете, които са най-подходящи за него. И това става така неагресивно. Той самия научава много за себе си. Даже най-добрият комплимент, който ми беше казал един от клиентите, е, че това може да бъде и забавно. Със сигурност, да. Така наистина, контактувайки, може би той открива нови неща за себе си. Точно така. Това е част и от работата. Всъщност човек се вижда от друг ъгъл. А как стоят нещата така с пробите? Ако човека е много ангажиран, няма време? Ами, всъщност това е до голяма степен нещо, което е много важно в тази услуга, че им спестявам време, защото аз свършвам основната работа предварително и по този начин остава време много ограничено, което е само за пробите. Ни влизам в конкретни магазини, за конкретни неща. И даже съм направила за мъжката аудитория така в рамките на най-много до 3 магазина, тъй като на тях след това вече нямат повече желание и настроение. Да. И даже обикновено в така тесно каре. В смисъл да не са много голямо... Да не се изнервят. Да не се изнервят. Милите мъже. Да. Защото жените сме по-склонни така да обикаляме магазините и това може да ни доставя удоволствие, но в крайна сметка тази работа е за хората, които действително нямат време и ценят времето си. А искат да са перфектни или им се налага по някакъв начин, тези, които са делови бизнес хора, им се налага да бъдат добре облечени всеки път, защото визията е част от тяхното представяне и част от тях самите. И е важно, тя работи за тях, така че трябва да бъдат на ниво. Ти спомена нещо много интересно, че от тази услуга мога да се възползва всеки един човек. На практика, да. Не е задължително да получаваш голяма заплата, за да можеш да си позволиш. Да, не е необходимо. Необходимо е просто да уважаваш себе си, да смяташ, че заслужаваш нещо по-добро, да си зает човек и да нямаш възможността да обикаляш сам или просто да не обичаш да го правиш. И да смяташ, че най-доброто в такъв случай е да вземеш информацията от професионалист. Цените са индивидуални. Според самия клиент да ги определяш? Не, те има цени, но всъщност много зависи какво точно иска клиент. От такава гледна точка има някаква разлика, защото това е нещо, което е определящо. Освен това, когато има индивидуална консултация, разбира се, един вид цените, когато се прави, тъй като аз, освен персонални консултации, правя и дизайн на рекламно облекло на обличен фирми. Там нещата са по друг начин, защото много зависи, съответно, аз работя с подзвена. Тези, които изпълняват самото ушиване на дрехите от една страна, от друга страна, ако се налагат някакви рекламни... Винаги по принцип се налага някакво рекламни надписи, които могат да бъдат направени с печат, могат да бъдат направени с бродерия. Вече това с клиента се уточнява. Тоест, клиента получава един готов продукт, абсолютно всичко, което е необходимо, но всичките тези неща трябва да бъдат включени в тази цена, от тези подзвена и затова ми е трудно да определя някаква конкретна цена. Конкретна сума, да. Всички знаем, че така трудно се работи с хора. Най-трудно. А ти определено работиш основно и само с хора. Разбира се и с материи, но предимно с хора. Да, така е. Наистина трябва доста психология и в случая комуникативност, аз мисля, че няма проблем в това отношение. Консултацията в случая е не да го промениш, а да изявиш неговата индивидуалност. Да. Не е точно казано. Което е най-ценното.